Здравейте, гледатели на Силата! Пред няколко часа получихме дългоочакваната новина за бъдещия огромен проект за книгите и комиксите за сагата Проект Luminous, или както вече е известен, The High Republic. Той ще разглежда сагата 200 години преди епизод 1 Невидима заплаха, когато Галактическата република и джедайският орден са във върхните си точки. Може да се каже, че това е бил техният златен век. Тази новина е невероятна и никога до сега не съм имал такова нетърпение за книги и комикси. Толкова много се радвам, че вече се отделяме от Skywalker сагата и ще се запознаем с напълно нови герои. Времето на The High Republic е също и на галактическа експанзия към външния пръстен, така че ще видим много истории, свързани с откриване и изследване на нови култури и планети. Историите за това време ще са силно свързани помежду си и ще бъдат разказани от вече изградили името си автори за сагата чрез книги и комикси, като Клаудия Грей, Чарлз Сол, Каван Скот, Даниел Хозе Олдър и Джастина Айрланд. В галактиката не са само джедаи, така че ще видим и истории за нови контрабандисти и ловци на глави. Опасността идва от границата на републиката, защото тогава тя не се простирала от край до край. Така че някой джедай ще, така да се каже, патрулира пределите на републиката, нещо като космически каубой. Тази идея ми харесва и се чудя как ще бъде представена в история. И тъй като ситите по време на тази ера се крият, основните злодеи ще са група наречена Найл, като авторите и редакторите ги описват като пънк-рок космически викинги. И определено изглежда като някакви галактически пирати, които сигурно правят каквото си искат извън границите на републиката. Може би това ще мотивира да се разшири, за да спрат хаоса, който цари във външния пръстен. Не бих се съмнявал, че можем да видим каква е ситуацията и при ситите по това време. Кои са учителят и ученикът и какво правят? Заплахите може и изобщо да са свързани нито с престъпници или сити, а може би някакви зловещи същества като сестрите на мрака. Възможно е джедаите да се натъкнат на такива, когато изследват непознати планети. Историята ще започне с великото бедствие, което е поредица от заполучни събития. Няма представа какво може да е това, но определено ще вкара галактиката в неприятно положение и ще даде възможността да се появят герои. Първата книга от новата поредица ще е Светлината на джедаите, написана от Чарлз Сол, който е също авторът на комиксите за Дарт Вейдър и Као Рен, които са много добри, така че определено бих искал да прочета и ми е интересно какво ще направи с роман. Тя ще излезе на 25 август тази година. Курицата ми прилича на картините на Ралф Маклори и може би главно заради това тази книга най-много ми хвана вниманието. И като цяло дизайнът на героите и света, които ни показаха, също запленяващ, тъй като има непознати елементи във вече познат свят, като историите. Ако искате да видите повече информация за останалите потвърдени книги и комикси, ще има линк в описанието. Както вече съм казвал, има възможност тези книги и комикси да са предястието, преди новите филми да навлязат в това ново време за сагата. Напълно възможно да не е така, защото авторите са казали, че Проект Luminous е само книги и комикси, но много се надявам и някой филм да има общо с тях, защото идеята за толкова истории, свързани помежду си, страшно ми допада. Друга опция е новите филми да са за годините преди The High Republic, за което пак ще съм доволен. Тези новини много ме зарадваха. Нямам търпение за книгите и комиксите и най-вече се запознава с напълно новите герои, истории и планети. Никога до сега не съм имал такова желание да чета. Благодаря ви, че гледахте видеото и нека силата бъде с вас.